Намираме се пред сграда Азимут 1, която Азимут Construction е и инвеститор и строител. Правим това видео, за да разкажем на нашите вече утвърдени клиенти и бъдещи такива напредъка в нашия квартал Азимут. При нас е сграда Атлас 1, която след няколко месеца вече ще бъде напълно изградена в груб строеж. Хубавото на квартала и на фазите, в които се намира строителството, е, че може да покажем качествените материали, които влагаме, които на по-късен етап ще останат скрити. Бих искал преди да ви поканя, за да видим довършителните, газификацията и всичко останало, да ви покажа фасадата. Това е нещо неповторимо. Говорим за 3D елементи, стъклени парапети и окачен синтирован камък. Заповядайте! Искам да ви покажа начина, по който извършим довършителните в санитарните възли. Кастарна мазилка, която е готова за всякакъв вид плочки с изключително ниска разходна форма. Едно от най-големите сравнителни предимства, които пред всички останали колеги, е всъщност изградената вътрешна инсталация за газта, която може да видите заедно с всички разводки по стаите, включително и колекторните тръби, които са изнесени във всеки един апартамент. Тоест имаме едно истинско газифициране по европейски стандарти. И ако ми позволите още мъничко да открехна завесата за това, което очаква нашите бъдещи собственици на домове в сграда Азимут. Изключително бърз, надежден и безшумен асансьор, най-високо качество. От тук искам да ви покажа и стратегическото място на целия квартал, който разработваме. Това, което може ясно да се види, е, че вече имаме сериозен напредък по сграда Атлас 1. Работиме по изкопните дейности на Атлас 2 и Атлас 3, т.е. трябва да кажем, че Атлас 1, 2 и 3 са ни първата въздишка и те ще бъдат изпълнени почти едновременно. В фаза сме на предварителни продажби на зелено на сграда Атлас 4, която е тук пред нас и която ще бъде, може би, най-голямата като обем. 5 входа, 10 асансьора, напълно газифицирана, с изключително разумни общи части и с много съпътстваща инфраструктура, която ти първо предстои. Страхотна паркова среда, амфитеатър за социални събития и куп други неща като изненади, които ви очакват. Това е сградата, която ще има страхотни панорамни гледки и посока езерото, и посока море.